Just to give you the pitch. Преди бяха трети, ама... Ала? Хай да почваме. Ти си от другата страна. Идвам към тебе с адвайси. Аз се разбивам 60... Не, 50. 53. Ме не стигнеш на себе. А сега тук ще се на кеф. Честита нова година! Тук има бурета с гориво. Лелей. И аз колко краси е 320. Знаеш ли, че отгоре на купол имаш петулъчка? Купиеш? Не ли не видите? Трябва да си купиш нов купол, да знаеш. Браво, 152 браво. Дай надолу, дай надолу. От лявото пук, пука един. Гледаш ли тук? А, така, я стани е така. Браво. Сега наляво и напред. Се наляво да... А, така и напред да е да. Шо. Давай, той искам да го гръмнеш. Гръмни го, давай. Отиди по-надолу. Гърми го. Гръмни го. Браво! Първия кил. Ти го заслужи. Благодаря на тя първи пил. О, не, там, потом. Внимай, че пише, би трябвало да има още един такъв с квадрат. Не, прости му ти бърста шмарчик. Спираш? Това е спри на нашите. Лали баба, мах. Да, капряли баба. Лали баба. Лали баба.
그 준거다 준거. Не знам, що тръгнах Таллина Т-34-ка, но ме дразни понякога. Доста слаби танкове са Т-34. Колкото и да мислите, феновете, това не е силен танк. Това е слаб танк. Т-34 е като ходеща машина. Въпреки, че Т-34-85 е силничка. Хайде, Вики. Като Т-34-ката е слаба. Здрасти, скъпа! Чао! Добър ден! Искаш натиснах това. Застрелям. Застрелям. Към пясъчната река в момента време. Човек, където се движи с 66 идва. Йо-хо! Мани са пътен беги. Младежо. Не видиш ли, че съм загинал? Ние двамата сме загинали. Да. Колко напред? Бай.